Здравейте, аз съм Коца Випата. И ма поканиха тук в Нью Йорк, Америката ди. Докараха ма с хеликоптер, зато ще ме извините, че съм рошава, зато па съм си хубава, що съм вип. Зато издех не знаят вип, значи временно имам пари. И понеже съм известна, още като слязах от хеликоптера, изхабих 2 химикалки да дам автографи. Сега ще ходим в Холивуд да снимаме клип с Азис. Ма съм гладна и пратих брат Пит да ми купи бира и картофки. Той па ми донесе горещо куче. Здравейте, фенчета! Аз съм Азис и съм приятел на оная кифла Коца Випата. Докато снимахме клипа, ти казвам, излез малко навънка, ма. Ще вземеш да хванеш тен от тези светкавици. Че аз да покажа малко дупе, малко сексапил и мен да ме видят в Америка. Ето ми тук, приготвям се за хапване и съм събарнала малко кейжуал. Кой ще кажеш тя? Тук чакам брат Пит да ми донесе оной куче горещо. Ма какво ще да е той куче? Не знам. То се оказа, че тук му викали хот-дог. Кой е той хот-дог? И аз не знам, ма ще видим. Донесе ми брат хот-дога, гледам аз в него, куче не видях. Чак пък и горещо. Само една таква с малка работа, че ма срам да ви кажа. Викам, брат, от селото той куче само той ли нещо ми се падна, бре? Отказвам се. Айде с мене ще във вода на репетиция. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, малко с загрявката, почва репетицията. Всички са на Сент-Тропе, други на Малдивите, в Дубай пък третите. Лелеле, лелеле. Айди бие, изкълчих са, той Азис нема ли да идва? Тая по-откачената отишла да прави репетиции. Какви репетиции, ма парцал? Аз съм Азис, значи професионалист. Аз нямам нужда от репетиции. Кой е разбрал, разбрал. Аз затова съм с педал.